Подкаста се излъчва със съдействието на българска автомобилна индустрия. Официален представител на Great Wall Motor за България. Здравейте, приятели! Вие сте с поредния епизод на подкаста на Top Sport BG. Без резерви, аз съм Ивайло Димитров и днес ще бъда ваш домакин в поредната ни изключително интересна среща с популярна личност от българския футбол. Преди това бих ви помолил да се абонирате за канала ни в YouTube, тъй като по този начин първи ще научавате за всяко едно ново съдържание на нашия канал тук вече стъпителните думи трябва да приключат, тъй като на гости ни е една истинска легенда на Левски. Нямам търпение да си поговорим с синьото сърце позаков Елин Топозаков. Елина, здравей! Благодаря ти, че с този твой натоварен график намери време и да ни пастиш. Здравейте на вас и на всички ваши зрители на подкаста. Какво се случва с теб? Как вървиш школата на Левски? Ами често задавам въпрос. Смея да твърдя, че се развиваме в правилната посока. Смисъл такъв да надграждаме, да подобряваме условията за подрастващите, за елитните ни играчи, да бъдем така конкурентно способни и да най-вече да обучаваме да създаваме играчи. Това е целта на, школата, която така ръководството изисква от нас, за да може да имаме и да кажем, че сме успешна и продуктивна школа. Мерило ли за това, че Левски успешна школа, беше продажбата на пламена древа в Енорт, Едно доказателство, че син юноша може да струва много пари. Със сигурност. Това изобщо обаче първо не е моя заслуга. Пламен доста отдавна е в Академията на Левски. Извървя се така пътя по стълбицата. Просто той показа, че когато имаш амбиция, когато имаш трудолюбие и усърдие, когато си следваш пътя, без да се отклоняваш от различни неща, може да се случат нещата и естествено трябва да имаш нужните качества, но трудолюбието, усърдието и амбицията са водещо нещо за да успеш. Предполагам, цял ден изкарваш на Герена. Сложно ли е да бъдеш така мост между треньорите от школата, ръководството? Със сигурност работата е тежка, но пък хора като теб могат да се справят с нея. А, не мога да кажа, че е тежка. Значи, Футбол е моят страст от а, доста години, така че м да, изтощаваща е, понякога нали, се хвърля доста енергия, но а, мен ми доставя удоволствие. Първо с ръководството съм в а, гледаме в една посока и имаме едно мислие в това как да се развива клуба и по в частност Академията и школата на Левски. От друга страна, тренерите, които съм подбрал като екип, смеят твърде, че са изцяло отдадени и амбицирани да, да успяват, но също времено са и много подготвени, знаещи и можещи, за да могат да обучават подрастващите деца и да накрая на, на пътя им да стигнат до това мечтата да им да се сбъдни да станат професионални футболисти. Има доста талантливи футболисти от школата на Лески, които са на прага да направят проби в първи отбор. Мнението ти за тях, дублиращата формация на тима, е може би мястото, където те успяват да, така, да влязат в мъжкия футбол. Очакваш ли скоро пробив на някои от тези момчета? Виждаме един сега Борислав Рупанов, макар не е с екипа на Лески, прави истински фурор в Първа лига. Наистина, труден е прехода в, от юношеския в мъжкия футбол. Още повече в конкурентна среда, каквато е първият отбор на Лески, защото там нивото е доста високо и наистина трябва да си изключителен талант, за да можеш да пробиеш. А, при всички положения, така най-вече концепцията, която имаме за развитието ни на втория отбор е всяка година а, у 17, когато е излезнат от елитна възраст, да влезе в втория отбор. Де факто те на 17 години вече почват да играят мъжки футбол. За две години този преход, и да играят дори в а, трета лига мъжкия футбол е доста по-различен, отколкото юношеския е в УС 17 Така че да може този преход да го скъсиме като време да стане по-плавен, да свикнат с динамика, с единоборство и така натък, за да може да отговарят а, вече и на критериите за първия отбор, въпреки че перманентно доста голяма част от а, нашите юноши във втория отбор а, тренират а, регулярно с, а, с първия тим. Така че цяло се зависи от тях и естествено от виждането на тренировското ръководство на, на първият отбор зависи по позиции, зависи по това, което а, имат нужда и в крайна сметка вече те да преценят кога да им се даде шанс, но а, цялото тренировско ръководство на първият тим, особено домакинските мачове гледат под лупа, така че кой каквото покаже и каквото се извоюва. в крайна сметка а, това е тежък процес, но наистина мисля, че така с тази концепция... Доста по-млада възраст, така свикват с мъжкия футбол. Говорихме си за бъдещето. Време е да направим един голям преход към миналото, твоето такова. Разкажи ни за малкия Елин Позаков. Как се влюби в футбола? Знаеме, че си от футболно семейство. Неизбежна ли беше тази любов към топката? Дори баба ти е работила в БФС, реалната структура на БФС Димитровград. Да, така беше по нашия регион и в частност Димитроград сме така известна футболна фамилия. Баща ми лека му пръс, Калин и Чичо също бяха футболисти. Техничари с ляв крак. Да. Повече, това е някаква генетична... Баба ми лека и пръст, тя наскоро почина. Между другото, аз съм кръстен на нея, затова е това странно име Елин, защото баба ми се казва Елена. И държа да го подчертая, да се знае. И в крайна сметка тя беше повече от 20 години в... На времето беше Дружество за физкултура и спорт което се обединяваше в това дружество абсолютно всички спортове. И тя беше счетоводител, секретар, касиер и доста длъжности изпълняваше в, в, Купум. Но да, след като баща ми Чичуми така, смея твърди, имаха успешни кариери. В А група има доста мачове. Чичуми Минко дори има в приятелски мач, но все пак има записан матч за националния бор на България, ако не се лъжа срещу Португалия в, в Хасково. Така че очакваше се, може би, и аз да стана а, нали, футболист, да тръгна по тяхните стъпки. Имаше ли го напрежението така от очакванията на родителите към тебе? Не. Тогава бяха други времена. Бях в малък град и наистина не съм го усещал това, това напрежение. Очакванията да, да стана добър футболист като чуме и като баща ми, защо не е да ги надмина. Тук държа да подчертая също, че двамата ми първи братовчери и синовете на, на Чичуми Минко също бяха футболисти, но Играха на по-низко ниво, дали до, до В, до Б група, не можаха така да, да успеят Йонко и Николай. Брат ми, който е по-малък 7 години от мен и той беше в школата на Левски юноша, след това беше по Вихрен Сандански, по Рилски Спортистно. Контузии или други така обстоятелства, така или иначе, те не успяха да стигнат по-нагоре в футболната стълбица нека нашите зрители знаят по-младите от тях, че ти си стартирал кариерата си като офанзивен футболист. Дали така? Да, така беше. Аз в Димитро Врати в юношки, в мъжкия отбор, винаги играх централен нападател. И реално Левския като такъв ме хареса и ме привлече. Това беше в един матч срещу Хасково, регионално дерби. Представете се Левски ЦСК. Това беше матч Димитро Врат Хасково. Съдя беше Любе Пасов, който ме препоръча на тогавашния президент Томас Лавчис и на Андрей Желясков, който беше спортен директор. След това в поредица от мачове Васил Метория Шпайдел, лека му пръст е идвал да ме наблюдава. И в крайна сметка, след 7-8 месеца, Левски ме привлече. Предполагаме, било шок за теб, тъй като след време получаваш и договор, който е за 5 години, ако не се лъжа, доста дългосрочен. Вярват в теб, от синьото ръководство. А, как се чувстваше ти, когато дойде на Герена, момче от Димитроград в София? Имаше ли много сериозен дисбаланс в това, как се чувстваш в Голямия град? Със сигурност. Сигурност е имало дисбаланс. Така като се върна назад в спомените си, отначало ми беше трудно, естествено, особено поред година-две. Тук само едно ще направя отклонение. Шест месеца преди да ме привлекат Левски, Николай Шков, лека му пръс и на него, беше президент на Спартак Върна баща ми беше още жив и той си живееше във Варна, там завърши кариерата си в Черно море. И Спартак Варна ми исках страшно много. Аз бях пред казарма, сега вече няма такива неща. И тогава Николай искаше да ме вземе Спартак Варна, но явих се на пора тренировка, даже на подготовката на Спартак Варна. И Никола Христов беше треньор, обаче не беше чувал нищо за мен и всъщност не знаеше за мен. Аз тогава така се отказах да, да остана на сила, както се казва, спуснат от президента, без да ме познава треньора или да ме иска. И в крайна сметка се върнах в един че дати си 6 месеца, нали, стана на 8 ноември, няма да забравя, 95-та година, а, си хванах а, междуградски автобус, тогава имаше една единствена фирма, да не я споменавам, с чичоми от а, Хасково, той дойде с мен за подкрепа и пристигнах на Геряна, имаше около 20 см сняг. И веднага се настаних в бунгалата до, до стадион Георгия Спърхов. Така че и първата тренировка беше един сняг до глезените. Общо взето това ми направи впечатление, че въпреки снега играта беше страшно забавна, страшно агресивна и никой на никой не стъпваше. Точно ти като един новак трябваше ли да се докажеш пред старите пушки в Левски? Имаше ли така едни погледи на съмнение спрямо теб? Какви са качествата ти? Опитаха ли се да те пречупат, така да кажем? Със сигурност началото, както се казва, младо момче, не толкова впечатляваща физика, не се има на сериозно, със сигурност. Тук искам да благодаря на двама души, които така ме взеха под крилото си, живеехме в един квартал, заедно пътувахме до, до, до Герена от тренировките. Същност аз пътувах с тяхната кола. Това са Мариан Христов и Владимир Йонков. Те двамата така ми подадаха ръка и ме подкрепяха във всяко едно отношение и ги чувствах най-близки. В крайна сметка аз играех определено. Повечето за дублиращия отбор тренирах само с а, първия като тренировачен процес. А, дублиращия отбор а, м -м, бяхме доста солиден. А, с Иванков на вратата, Станимир господин в централен защитник. Петър Шопов беше заедно с мен на двойка нападатели. Веско Сърбаков беше в халфовата линия, така че общо взето един отбор, да? който да, тренер беше Мишо Волчев и ние бяхме добираш отбори. Където играеше първи отбор, ние играехме сутринта с същия противник, какъвто беше на първи отбор, така че беше готино. Бяха и други времена, малко по-романтични. И важното беше, а, според мен, е, хъса ми и амбицията да успея. Нали, това ще, ще, да бъде... А, винаги съм си го мислил като най-големия кошмар. Ако не успея да се утвърдя, да се наложа в Лески, я трябва да се пребера в родния ми град. Това, а, този страх, а, може би, така винаги ме е бутал напред. А ти казваш, че никога не си си го помислил, но все пак има ли момент, в който да помислиш, ако нещата не върват в Лески, не попадаш често в първия тим, чудо ли се дали трябва да напуснеш нещо да се случи? И ти сам ли или лески решиха да те отстъпят под найем на пирин, където може би се обръщат нещата в положителна посока за теб? Да, ами минах през различни периоди и перипетии. Както споменах, казармата там един период нямах право да играя до клетвата 3-4 месеца. Постоянно, почти на всеки 6 месеца сменяха треньорите на първи отбор. Лутане между първия и дублиращия отбор до така един матч на Велик ден, велик ден, когато играхме в а, Ловеч с Линтекс. Прослутия матч, а, когато Димитър Димитров беше тренер на Херо на, на, на Ловеч. Лавчес беше на запейката. На, на да, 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 този опасен матч. Тогава свършихме един на един, въпреки че после го анулираха и присъдиха служебна победа, беда, но тогава отбелязах гол и играх добре. Но такива епизодични прояви има в Пориел Бордо. Така е на 98, когато дойде Вячеслав Грозни и започна така да залага в по-голяма част от мачовете на мене и да записвам повече минути. Но той в зимата на 98-а на полусезона. Той сякаш не беше разбран много от феновете. Да, Усофи, въпреки, ]то че резус. тогава победихме ЦСК с 2-0, смея твърдя, че просто като стил и като начин на игра имахме огромно превъзходство. Резултата не беше изразителен, но мисля, че ги надиграхме по всички показатели. Както и да е, и тогава на полусезона мисля, че Ангел Станков стана, не мисля, че, сигурен съм, че той стана треньор. И аз заминах а, с младежки национален отбор получи повивател 100 мъден му беше тогава старши Заминахме за Виетнам на един а, много силен турнир, а, през същото време първият отбор, а, мисля, че беше в Алжир, ако не се лъжи на подготовка. И след като се връщаме от, а, ние бяхме още с двама души, Цветомир Чипев и Петър Шопов от Левски в младежкия национален отбор. И след като се върнахме на въпросното турне, а, подготовката беше към края си. Оставаха някакви 7-8 дни, за да се пребере първия отбор от Алжир. Ръководството прецениха, че се готвим тук индивидуално и ще чакаме отбора да се пребере, а не да, да биеме път на празно. И в крайна сметка, като се върнаха, нали, ми казаха, че по-добре да си намеря отбор и да, да си търся друго развитие. Аз истина бях малко изненадан, защото с така есенния сезон, който записах, мисля, че около 10 мача и то поне 5 часа от тях като титуляр, едва ли не вече съм захап, yeah. захапал кокала и съм завъртял колелото на лови И така стана, може би в последната седмица преди подновяване на пролетния дял, да отида в Пирин. Също стана съвсем случайно. Тогава отново Любес Пасов ми помогна и с президента на Пирин всичко стана за 2 часа и аз и Цветомир Чипев и Христо Арангелов отидахме в Пирин за пролетния полусезон. Те бяха така на, на ръба да не изпаднат и се бореха за оцеляването си. Мисля, че ние помогнахме доста и в крайна сметка Пирен се спаси с Герганчев, с Михтарски, с Миромитев в състава. Нали, пак сериозни футболисти с сериозни визитки. Три дни след така, края на шампионата не можехме да се пребереме от празненства и това, че Пирин запази мястото си в група на времето. И се връщаш на Герена. Любко Петрович тогава е треньор или? Да, тогава се върнах на Гирена, но тук вече беше моят ход, който аз исках да покажа по-скоро, да обърна внимание към себе си, за да разбера дали ще разчита в средносрочен и дългосрочен план на мен. Направих силен полусезон в Пирин, смея да твърдя, и получих оферти от ССК и от Лок София. Като си направи, че в Лок София беше Георги Василев Гочето и Андрея Жилясков беше спортен директор. В ЦСК Боби Божинов беше връзката, която така искаше да, да отида на, на, армията. И аз си подадах молба за разтрогване на договора, поради това, че имаше финансови проблеми тогава по времето на Лавчес, не е за никого. И аз не бях получавал за периода на престъпване в Благоеврат 3 или 4 заплати. Но тогава си отидах на подготовка с отбора и с новия тренер Рубко Петрович на Панпорово и си водех нормална подготовка но трябваше да слеза до Карниградска, за да се явя на, на, на първи арбитраж, защото ако не се явях, си губех правото си, но не съм подал молба. И се явих. А, даже тогава Любко Петрович е питал нали, администраторите по лагер, защото имахме ден и половина почивка. Аз ползвах този момент да слеза до Карниградска. И е питал къде съм и те са го по поизлагали малко, че съм имал семейни проблеми и нещо съм трябвало да свърша до София. Не му казват, че съм тръгнал да разтрогам договора, докато нали, Любко Петрович е в контролите нали, вече почна да залага изцяло на мен като титуляр. И в крайна сметка така останах. Дойдеха тогава на Пампорово, няма да забравя Владимир Гръщов, лека му пръст с Наско Сираков. Нали, вече бяха влезнали в новото ръководство на място на Томас Лавчис. И оттам вече всичко е ясно. Любко Петрович, 99-та година, лятото, както се казва, вече захапах кокала и започна да бъда основен играч, титуляр в Левски. Любко ли създаде железния защитник на И как се е стигна от това да бележиш голове, да опазваш такива? Да, да твърди, смея да, твърдя, смея да че той има голяма заслуга за, за това мое израстване. М -м Връщаме се малко по-назад. Нали? Аз бях нападател, фанзивен на играч и така нататък. Но през годините, докато стигна до периода на Любко Петрович, аз запълвах дупки десен халф бек, офанзивен халф, дефензивен халф, контроли, uh, мачове за купата с по-непретициозни uh, противници. Но това беше за мен една много голяма uh, школовка, защото uh, да, попълвах дубки, не играех на коронната си позиция, но за мен беше важно да съм на терена. И така хъса ми амбицията и спортната злоба да, да успея. Нали, адаптирах се. Адаптирах се към определената позиция, на която иска да играе треньора. Но Любко Петрович с тренировките, с които ги помня до ден днешен, направи от мене машината, кучето или там каквито определения така имат феновете за мен, но хъса и това, което го изградих е благодарение и на него и на публиката на Левски, защото тя винаги ми е давал стимул и винаги съм бил страшно удовлетворен вътрешно, когато тази публика не спира да подкрепя. А тази публика прощава всякакви грешки, но когато си непримирим, когато си борбен, нали, това го оценява. И затова казвам сега и на сина ми, тичаш до последно. Напред, назад, където имаш сили. Грешки всеки прощава и всеки футболист прави. Няма безгрешен футболист, но трябва да си активен и да, да не спираш да тичаш. Това е просто рецептата за мен. Кой беше моментът, в който ти усети, че вече ти си едно цяло с публиката и че твой отбор, тимата за който се бориш до край? Имаше ли конкретен матч, който така те утвърди изцяло в синята митология? Смяташ ли, че има такъв изобщо? Или са безброй? Ами, трудно мога да определя точно конкретен момент или матч. Аз пак се връщам на преди малко това, което споменах. На всеки 6 месеца имаше промяна в в треньорите на, на първи отбор. За мен беше важно и сега като погледна назад проекция на времето, толкова много мачове, които съм записал в, в първи отбор и то, да кажем, в един период на 18-20 треньора, ако не бъркам бройката, на всеки един съм искал да се докажа. Всеки един явно е виждал, че мога да помагам на отбора и да бъда полезен. И затова при всеки един съм бил твърд титуляр. Нали? Това са 20 треньора, 20 различни виждания и така натък, Но а, това ми е било движещата сила. М -м, сега, имаше и мач, който баща ми почина 98 година година, септември месец. Може би м -м, с ЦСКА на Герена, защото а, тогава м -м, беше две точки разликата, ако не се лъжа, преди а, прекият двубой. Ние загубихме, мисля, много стуване в Миньор Перник. Както и да е, загубихме се предината и конкретният матч на Герена беше холандски съдя, беше един дъжд, една као нали, на, на, стария, на стария терен, както си го помниме. Тогава вкарах победния гол за 2 на 1 с левия крак. Баща ми, както знаем, беше левичар и казахме. Така че, може би това така го усетих вътрешно за себе си, но иначе публиката никога не съм искал да бъда на пиедестал или нещо. Това просто го правиха под емоции, под а, а, така да задържа момента от а, радостните лица по трибуните повече за себе си, когато съм правил такива почни обиколки. Само единствено да, да запазя нали, по-дълго този миг. Имаме въпрос от близък твой приятел. Помниш ли първия си гол за Левски срещу кой отбор е била? Да, помня и предполагам, от кой е приятел. <laughs> е, Въпросът, той беше малко случайен, имаше много голяма доза Късмет и Рикошет, трябва да кажа. Това беше в Бургас срещу Нифтохимик, който бяха страхотно да, бяха усилен бяха. отбор. Загубихме 4 на 1, но аз карах първия си гол за, за първия отбор на Левски. За мен това беше така изживяване и емоция, която ще помня винаги. И тогава играх на, на позицията на Десен на халф и затова и вкарах и гол. А другите ми. Голове в последствие винаги са били това, че може би като юноши и така играч на Димитроград не съм загубил така чувството си за пласиране. Нюха си в наказателно поле на противника и така се получавали нещата. Заговорихме за този мистичен приятел. Това е Киро Евтимов, Киро, поздрави, да си жив и здрав. Също така, благодаря на него, една холивудска звезда има твой екип, Мартин Лоренс. Как се чувстваш? като знаеш, че една такава наистина много популярна личност някъде вкъщи къщи пази твоя фаналка. Ами доставяме доволствие. Първо да, да кажем за Кирил Евтимов, той вчера имаше рожен ден, да е жив и здрав, да, той е и цялото му семейство. А, наистина поддържаме доста близки отношения. А, в седмицата един-два пъти, когато имаме време, естествено играем малки вратички да поддържаме форма и да не се запускаме, както се казва. <сък> така че а, да... Мартин Лоуренс получи моя фанелка на националния отбор чрез Кирил Евтимов. Той ми праща, че тогава видя и снимки. След това в последствие беше на един матч на Манчестър Юнайтед с Ливърпул, ако не се е лъжа легендите между двата отбора. Тогава и Патриси Евра също позира с фанелка на Левски с мое номер и име. хубаво е така. За него е важно, аз мисля, че това е най-важната точка, че той прославя българското. Няма значение дали е лески ЦСК, национален набор. Нали, това е къща от България. Запознава хората, които специално Мартин Лоуренс едва ли може да посочи къде е България на карта, но така ще му обърнем внимание и най-малкото ще се направи труда да, да види и да знае нещо за България малко повече самият ти може да бъдеш наречен летописец на историята на Левски, тъй като си откупил толкова години, сменили са се толкова президенти, треньори. Ти ли винаги си бил връзката като активен футболист между ръководството и съблекалнията и с кой президент и кой треньор ти е било най-лесно да комуникираш и обратното? Ами, много е трудно така да се разровя и спомените, защото наистина са много години. Сигурно ще забравя нещо в случая. Ами, аз съм работил с много сръбски треньори, сръбски възпитаници, сръбски треньори. Като почнем от Любко Петрович, от Саволюк Мюслин, от Радко Достанич. А, сигурно ще забравя някой. А, Славиша Юканович, на който бях помощник, вече след като приключи кариерата. Сълборници имах много, едва ли не по едно време, така сръбския ми беше като втори език и то беше неминуемо. Благодарен съм на всички. Всеки един от тях е изградил нещо в мен. Първият тренер, който пристигна в Левски, беше Иван Кичуков. След това беше и Георги Цветков, след това беше и Мишо Волчев в един период. Треньори доста, президенти по-малко, защото след Томас Лавчис, така Владо Грашнов, лека му пръст, беше малко президент. След това Миша Чорни беше една или две години и нали, дългия период на, на Тодор Батков, на който Имаме изключителното уважение. Мисля, че той към мене никога не съм правил проблеми за преподписване на договори, за намаляване на заплатата и така на така. Малко съм бил така с идеална цел и за мен беше важно Лески да, да, печели, да, да дигаме купи, титли, евроучастият нали, в последствие. Така че Малко ми е като на, на филми едва ли мога да се разровя да кажа с кой съм работил най-добре. Всички съм работил добре. ли сте общ език. Не съм а, бил конфликт на личност, винаги съм така, бил обединител, особено така. След трансфера на, на Димитър Иванко в Бурса спори, когато аз поеха лентата от а, него като капитан. А, винаги съм бил обединител, не съм бил някакъв а, черното зранце или овца в отбора. Опитвал съм се само единствено да, да помагам на отбора и на всички новодошли играчи да, да им е по-лесно. Преди Dream Team на Мъри, обаче има още един силен отбор на Левски, този от зората на много от хилядолетия. Ятлите е, че още тогава не стигнахте до групите на Шампионската лига? Ами, беше трудно. Беше трудно. Да, бяхме два пъти на Прага. Първия път с Бешикта, вторият път с Галата с райли обратно. Но вече може и да бъркам хронологията. Наистина беше трудно, защото в крайна сметка, както си казва, на спортна злоба, на тичане, на хъси, на амбиция, по някой път не можеш да си наскочиш възможностите не бяхме чак толкова подготвени, може би чисто тактически. Нямаше такива анализи на противниковите отбори, силни слаби страни. Нали, сега нещата се развиха много в тази насока и то положително. тогава беше малко нали, който надбори, който натича. Така стигнахме от тези матчове. Да, бяхме много близко, но също време и много далеч. С класните отбори и класните футболисти, които имаха тогава, беше Таши Гавата Сарай. Просто логично нямаше как да ги прескочим и да влезем в групите, въпреки, че ако не беше погледнал Господ или някаква късметлийска ситуация, може би да беше случило, но нямаше да е логично. По това време в отбора сте сериозни машкари в съблекалнята. Как толкова много лидери намират баланс в съблекалнята без да има скандали, а да има едно обединение в името на конкретна цел? Ами да, съгласен съм с теб, прав си. Машкари и характери винаги го имало така закачки, дори някакви скандалчета по време на тренировка, но такова беше нашето поколение. След тренировка, дори да сме се посритали, пообидили малко, след тренировка всичко се забравяше. Тук отваряме една голяма скоба, също мога да го кажа и с противникови отбор, в случая ССК. В момента си имаме страхотно уважение, но както и те, така и ние, пак казвам нашето поколение, имам си уважението и с Владо Манчев, и с Сашо Томаш, и Тодор Янчев, и с всички да не ги изборявам, да, да не забравя някой. Но тогава бяхме нахъсани и амбицирани да наделяваме един на други. Но сега уважението и така, ако е имало закачки и някакви неща през тези години, Отдавна е забраено и просто нашето поколение беше такова, искаше всеки един да, да покаже на другия, че е по-силен, нали с а, а, различно надмощие в, в дербито, но а, това е било, че след като свърши тренировката или мача всичко се е забраяло и, и пак казвам, че си има уважението дали в съблекаването с отборниците, дали с противниковите играчи, а, сега особено и като събираме такива демонстративни мачове или с а, националния набор. Uh, наистина се спомняме с умиление за тези неща и уважението си го има между нас, със сигурност. Дръзва ли е някой твой съотборник да ти прави базик в съблекалнята. Помниш ли някой майтап, който така се изпита на твой гръб? О, oh, със сигурност, със сигурност. Всеки на всеки правеше. Там нямаше неприкосновени <laughs> uh, играчи или хора да не се базикаме с тях или с uh, конкретен играч. Дали с Георги Иванов, дали с мен, дали с Георги Марков Лека му дали с Димитър Иванков, дали с Танемир Стивов, в който е, бяхме сълборници преди да не стане треньор, нали? много играчи, които са минали и са оставили така, трябва да се дава в Левски като играчи или като треньори, ма етапите и базиците са били безкрайни. Наистина, е, така е, 12 години от живота ми като футболист и е, сигурно още. 8-9 като треньор, ръководител или така нататък са прекалено много, за да може да си спомня някоя конкретна случка, но а, базиците му етапите бяха неделима част от ежедневието на, на, нашия, на нашия, отбор, на нашето поколение тогава. Заговорихме за Станимир Стоилов, назначението му за треньор, изненадалите и беше ли така различно от допреди няколко дни той ти е бил партньор в защитата и изведнъж ти става треньор. Имаше ли така разлика в отношението? Не, смея да твърдя, че не и за което съм благодарен. Той имаше, може би, един период от 4 или 5 месеца, като приключи с активната си футболна кариера и след това водеше национална гарнитура и след тези 6 месеца се върна вече като старши член на лески. Винаги не е показвал уважение, никога не е правил някаква страхотна граница, но ние пък бяхме пак казвам това поколение, че пък ние си правихме границата и да се разграничаваме. Не може да, да сме толкова близки с старши тенора. имахме му респект и уважението, но също го получавахме от него. И може би за това се получиха последствия нещата и заедно постигнахме, може би, така от едни паметните успехи на, на Левски през годините. Трябваше ли да се случи провала срещу БВР, за да се роди този Dream Team на Левски? И би трябва да гадаеме, не знам, тогава между тези два-три матча, мисля, че имаше и един матч с Берое, който завършихме 4 на 4 едно гостуване. Между двата мача с Беверен ли беше преди първия или след втория Та имаше едно сериозно разклащане и нали, вече от проекция на времето, после когато сме си говорили с господин Батков, е казал, че тогава може би се е колебаял дали да не направи промяна в... А вие застъпали сте се за Мари, ако сте дочували такива слухове, да остане треньор? А, да, имали сме, имали сме срещи, да кажем така, тарторите или по-изявените футболисти с Тодор Батков и сме казали нашето мнение. А, мисля, че тогава той взе правилното решение и дори да има някакви колебания с тези а, резултати, имам предвид отпадането от Беверени и а, 4 на 4 с Берое, той е прояви търпение и а, после мисля, че му се възнагради стократно. Замислил ли се какво щеше ще да стане, ако Лески беше отпаднал от публикум? Помним, че първият матч беше с негативен резултат и после реванш на Герена Христо Йолов, така обърна нещата в полза на Лески. А ако не се беше случило това, нямаше да го има и невероятния рейд. Оттам на сетне можеше да стане съвсем различен футболния ви път. Ами да, ма сега в момента гадаме, както да. ме пита преди малко за да кажем Бешикташ и Фенерба, че бяхме на крачка от 2000-та година, 2001 да влезем в Шампионската лига, не успяхме. Сега пък ако не бяхме били публикум, всичко има много условности. Важното е, че не успяхме и такива мачове ги има. Дори сега да се връщам назад във времето, в тези предварителни кръгове не сме играли най-страхотните си мачове, не сме постигли най-облителните победи, но в крайна сметка нали, важна е главната, главната цел, която си поставяме да постигнем като отбор. И вече стигаме до невероятните мачове в елиминационната фаза за Купата на Лефа, Артмедиа, Шалки, е, между тях Одинезе. Какво си спомняш от тези невероятни футболни събития, които бяха за цяла България пълни Васиолески? Как се пълнеше? Каква е уфория беше? Ами, само положителни емоции. Аз, между другото, още някъде си пазя сидитата от тези мачове и един DVD плеер, който стои някъде по гардеробите. А, искам така сина ми да поотрасне още а, годинка, две, за да е по-осъзнат и евентуално ме ги пусна, но никога не съм си ги пускал, въпреки че ги и си ги пазя като архив, никога не съм ги гледал тези мачове. Спомените бяха точно това, което казваш, че е Пълен Василевски. А, изгорелите и запалените вестници с края на мачовете. Наистина, дори а, предходната есен, когато излезахме от тези групи, тогава беше по-странен формата. Да, доста. А, Той май само една година беше дори. Да, само една година, но а, тогава имаше ентусиазъм и еуфория в цяла България. Какво има прави? Мисля, че първи от групите излезнаха ЦСК, те играеха предходния ден. Същия ден, обаче, по-рано играеха Литек Слове, че те излезнаха от групите и ние играхме последни с а, а, оксер, ако не се е или с Марсилия. С и нали, знаем вече са блеканата, че ЦСК и Литек са излезнали от групите и нали, ще да бъде супер провал, ако ние не успееме, но три отбора да излезат от групите и да играят пролетни мачове, без значение какви са форматите, нали, това беше сериозен успех за българския футбол и наистина тогава а, в, а, и в трите отбора имаше страшно много качество, така че това, че ние успяхме малко по-напред от всички останали, Движащата сила беше това, че набирахме енерция, че увереността и самочувствието, вече бяхме стикована смазана машина. Както се казва, знаеме къде да си я подадеме, на... в празно пространство или на крак, как ще е удобно, на Леве или на десния ли смисъл. Клишето с вързани очи означава точно това. Ние си знаехме взаимовръзките вътре в терена и всеки знаеше как да подаде, как да подсигури съотборник, къде да атакува топката и за това ни се получиха нещата. Матчът с Одинезе ли е един от най-драматичните от тук в София? Визирам в твоята кариера този обрат и невероятната емоция, която донесе победата и отстраняването на италянците. Да, определено. Наскоро така гледах и гола на Николай Тодоров Кайзера, който имаше юбилей и така въртяха гола му срещу глаз по, по сайтовете. Uh, не съм присъствал на този матч, но може би да ги сравня двата, защото нали, така, обрат или гол в последната минута може би uh, има някаква равнопостабеност. Uh, да, защото стана обрат, беше 0-1 на по-времето. Uh, и в суматохата, и пълния Василевски, Ричи Еромуик бе uh, така забрави сигнала за тази прослугата изкуствена засада, която той е и и <съкъм> вкараха гола нали, пропуска на добрия ми приятел Христо Йово в 44-та минута, който беше така чудващ за всички. успяхме второто по време, но пак казвам, може би с хъс, с амбиция, с повече така спортна злоба да стигнем от тези два гола. Да, играхме добре, но в крайна сметка, ако не бяхме вкарали головете така да бъдем толкова нахъсани, така спомням, че второ по време, териториално, дори играхме почти изцяло в противниковата половина, с изключение на последните минути, вече когато, естествено, вече водихме резултата и пазихме предината си. Вече Гошо Петков вършеше да. на Така че, да, този матч наистина, може би, така делириум в публиката на Васил Лески беше огромен, нали, от едната крайно спорта по време до другата крайно след края на матча. Така че, да, този може би е така най паметният и най-драматичният матч. Шалке по-скоро непреодолим съперник ли беше или наистина съдята Майкрайли Райли направи така, че Лески да не получи шанс да се докаже още по-напред за купата на Лев? Ами, от гледна точка на развитието на Мача, съжаляваме и винаги ще се връщаме на така на решението на майкрайли, Райли. Дали е било правилно или не, в тези години нито има повторение качествени, нито има вар и така на така. Трудно е да се прецени, така го е решил, но както се казва, с това си действие той ни прекърши крилете. След страхотния гол на Даниел Боримиров, с който поведахме 1-0, така и публиката поде мача, както се казва. Нищо не се знаеше, все пак с 10 души, срещу бор като шалке, наистина трябваше да компенсираме много и в крайна сметка загубихме, но... Uh, в реванша показахме, че може да играеме и в uh, гостуващите мачове добре и да не загубим. Така беше и 99-та година uh, с Ювентус, когато гостувахме на Деля... Деляла стария Стевен на Ювентус и завършихме един, един Но всичко е обстоятелство. Не се знаеше, нали? Ако не беше изгонил Бардон, може би да бяхме го отстранили. Не знам този невероятен отбор на Левски неизбежно получи своята потос, което беше класиран в групите на Шампионската лига. Какво си спомняш от онази луда вечер в града на Ромео и Жулета, когато отстраних Киева? Ами, спомням си... И само... помниш ли спомням само едно единствено нещо. След мача бях толкова изморен. Тогава вече по лагерите като капитан на отбора бях си извоювал правото да бъда сам в стая. Без значение дали сме домакини или гости, аз бях сам в, в стая в и в Верона и разбрах, че така журналисти, хора, които пътуваха с отбора и фенове имаше на този матч. А, след като сме се прибрали в хотела и се навечеряхме се излезали да празнуват. А, аз стоях на, на земята буквално. А, Краката ми топтяха нали, от а, умора, а, пиеха газирана вода, сода и просто се чудех и така си припомнях и си превъртах мача. Естествено, след мач трудно се спи, всеки футболист ще го каже. първо бях изморен, просто емоциите, всичко беше в, в мен. Но така два-три часа си стоях на земята в стаята, пиех си сода и така докато не ме прегърна съня, това ми беше спомена, не излизах никъде, просто се опитах да си осъзная, даже си спомням, че се усмихвах сам на себе си или леко се разчувствах сам на себе си, нали, какво сме постигнали и така, така нали, бях сам с мислите и емоциите след мача. Лично аз няма да забравя посрещането ви в столицата и аз бях част от хората, които ви така ликуваха заедно с вас на летище София Имаше едно огромно синьо шампанско, което се раздаваше между всички привърженици. Очаквахте ли подобен тип посрещане, което едва ли не бяхте като национален герой? Не, ако трябва да бъда честен, не сме очаквали. Първо, защото може би не осъзнахме, че сме направили нещо историческо, като първият отбор, който влезе в групите на Шампионската лига. А, всичко беше като на, на филм, една, една бърза кинолента. Uh, и така от пристигането, мисля, че тогава излезахме за първи път, се случай да излезна от uh, vip терминала от VIP -термина, на, да. на, на, на летището. И нали, когато видях така множеството с uh, uh, нашия клубен автобус, uh, толкова много шалчета и скандирания, нали се очудихме, но... Uh, после направихме една обиколка, няма да забравя, с Стигнахме първо до паметника калески, там поднесахме цветя, след това до паметника на Георгия Спърх, в който е на, на самия стадион и оттам минахме нали, с костюмите, всичко както си пътувахме, така че м беше важно, но пак казвам, че може би го осъзнахме а, доста след това или поне аз. А когато научихте жребия, Челси Вердер, Барселона, осъзнахте ли какво ви очаква, или бяхте толкова превъзбудени, че вече бяхте готови да сражавате с всеки един футболен тим от Европа? Ами, тук ще разкажа една случка история. Докато пътувахме в самолета обратно за София от Верона, така, нали, всеки си имаше предпочитания, или се опитваше да, да познае, кой ще ни се падне и в каква група ще, ще попадне всъщност. Аз тогава изказах едно мнение и мисля, че доста хора тогава не бяха съгласни с мен. Аз казах, че искам да играем с най-силните отбори, без значение кои, защото, както се казва, може би този шанс един път в живота да премериме сили с топ отборите и с най-добрите играчи. Да, окей. Okay. Може би ако бяхме в друга група, може би да бяхме направили победа, да спечелиме точки и така нататък, да запишем някакво по-запомнящо се участие. Но на другия ден пак отново бях вкъщи сами и слушах а, Дарик Радио. А, жребия се а, предаваше на живо. И а, думите на Томислав Русев преди Жребия, сега ако ни се паднат тези, какво ще yeah. правим, как ще го пазим и така нали, той предугаждаше нещата. Но в крайна сметка ние се паднахме с а, три отбори шампиони на страници. Барселона шампион, бревен шампион и Челс шампион. Нали? Крайна сметка, с такива играчи, да не ги изборявам от трите отбора, какви качествени играчи имаха, едва ли щеше ще да успеем да не срещне футболната ни кариера а, на клубно ниво. Така че аз се радвам, въпреки че записахме само а, загуби, не можахме да запишеме точка, но както се казва, а, искахме да видим докъде сме, а, дали може да си се сравняваме с такива световни звезди и с такива топ отбори използваме за нашата професия една фотографска агенция световна, която, когато в търсачката точно напишеме твоето име, излизат твои снимки с Шевченко, срещу Ето, срещу Лампарт, точно в тези мачове от Чемпионската лига. Как, как се чувстваше ти да се сбориш, така да кажем, с най-добрите в бранша и кой от тези невероятни мегазвезди ти беше най-труден за опазване? Ами, пак ще се обърна към моята амбиция, мотивация и спорната ми злоба. И ха, се, че... Подръскваше ли ги малко по-мръсно? Да, да и бъда и честен, никога не съм си имал за топ играч. Всичко е било при мен на мускули, на доказване, всеки матч също всеки противник. Да бъда постоянен в изявите си и да бъда в помощ на отбора. Със сигурност ще забравя някой. Не само от Чемпионска лига. Ако се върна назад в годините, Любко Петрович ме сложи персонален пазач на Зенедин зидан в двобойни в София. Нали, Зенедин зидан беше. Но другите нека да Един от най-трудните най най противни срещу които съм играл. Да не забравим Джан Франко от Зола в предходните срещи с Челси в купата на УЕФА, не в Чемпионска лига. Майкъл Ловенс, Ливърпул и вече Шампионската лига е ясно. Клозе беше в Верде Бремен, Дрогба, беше в а, Челси и в а, Барселона, Роналдинио, ето. хора, които каквото и да направиш, трябва да си наскочиш боя, за да можеш да противодействаш по някакъв начин. Виртуози и феноменални играчи, които просто качествата им бяха много по-големи от нашите. Няма какво да си крием душата. Опитвахме се да им противодействаме до толкова, доколкото така, спортния дух и злобата можеха да ни помогнат в тези ситуации, но и Шевченко, и Михайл Балак ще забравя някои все качествени офанзивни, не само нападатели, но и такива тип плеймейкъри или по-леки нападатели, които ми е било страшно трудно срещу тях и е наистина по-съм се дава сметка до къде ми стигат възможности след края на сблъсъците с такъв тип футболисти, получава ли си някой от тях така добри думи да ти е казва, окей, ти си супер футболист, беше тежка битка, има ли си така комплименти от съперник? Ами не, говорили сме си така чисто колегиално с края на мачовете. Може би единствено тази снимка, която ти визираш с Лампар, това е след края на мача в, в, Лондон с Челси. Там се разминихме така някоя друга дума. Нали, той е похвален, но по-скоро според мен е така от портуазия и от някакъв вид уважение. Иначе с Ариен Робен така също имахме закачки малко по-груби влизания от моя страна, в които е така казвал, че никога не е играл срещу толкова остър противник, но това не го приемам за комплимент или за нещо друго в тези матчове и толкова много години назад хората винаги са показали уважение и те са на друго ниво, менталитета е по друг начин. Пай казвам, когато свърши матча, всичко е приключило и битката, която е била на терена, си остава там и уважението си го има между футболисти, които си изкарат прехраната с едно и е също нещо. В България беше истинска мания това, че Лески участва в Шампионската лига. Имаше ли някакви комични моменти около организацията и пътуванията ви в чужбина. Все пак за първи път Левски е отбор, който участва в толкова напреднала фаза на такъв голям турнир. Спомняш ли си нещо по-интересно, което можеш да разкриеш за нашите зрители? Еми чак нещо комично или по-интересно. Не, всъщност ние аз и моите съборници тогава, целият отбор, не сме виждали нищо освен на летището, стадиона или тренировката, която беше предходния ден преди матча, самия матч, Прибираме се в хотела, летището, самолета. Общо взето така, хората, които пътуваха с нас, не само самолета, те ни подкрепиха и с екскурзии, с коли, с рейсове на всякъде по тези матчи в Шампионската лига. За тях може би усещането, тръпката, емоцията е била в по-големи граници. Ние така бяхме концентрирани да може да максимум максимума или да се представяме срещу тези топ отбори и топ играчи на, на ниво, което поне да не берем срам, както се казва. Но някакви кориозни случки? Не. По-скоро тя беше така световна случка, когато първия път играхме с Челси за купата на Уефа. И мисля, че матчът трябваше да бъде на, 11, на 12 септември. И на 11 септември кацаме в Лондон, обаче тогава паднаха колите, близнаци, прословутия туристичен акти. Просто стояхме 3 часа самолета и се обърнахме обратно и стръгнахме за България. На другия ден пак пътувахме нали, и матчът го отложих с ден-два, но а, някакви куриозни случки не. По-скоро всичко е било концентрация и така настройка за мачовете рекордьор си за Левски по мачове в европейските клубни турнири. Смяташ ли, че в близките 50 години ще има някой, който да дръзне дори да успорва твой рекорд? И тъжно ли ти е за това? Със сигурност ще има. Рано или късно, както и ти каза, дали ще минат малко или повече години, със сигурност този рекорд ще падне, Някой ще го подобри. Аз наистина ще се радвам и не го казвам от Кортуазия. Поради проста причина, че това означава, че Лески ще изиграе много евромачове и все някой играч нали ще мине този рекорд. А, това е. Европейската сцена, европейските мачове винаги са били целта на, на клуба и на, и на нашия отбор. А, това мисля, че го оценяват най-много и нашите привърженици. А, надявам се да, да стане по-скоро и да се подобри този рекорд. Тук пак ще отворя скоба. Тези рекорди и тези мачове, които съм ги направил, е било с постоянството ми и въпреки смяната на 18-20 треньора в моята кариера в Левски. Uh, съм успявал да се докажа пред всеки един, че заслужава да мястото си и мога да бъда в помощ на отбора. Но uh, със сигурност някой ще го подобри, надявам се да е по-скоро. Има ли европейски матч, който за теб винаги да смяташ, че това е било най-силното ти представяне и респектиращо най слабия такъв е? Защото да си критичен uh, човек и винаги... Със сигурност аз допусках много грешки, м така съм си говорил и с uh, привърженици, и с хора близки до отбора. Нали, те са ми изказали мнение, аз това го знам. На два-три мача винаги допусках приедно една фатална грешка, дали ще направиш пагат наказателно поле и дуспа, а, но те го разбираха, че аз горя в играта и затова ги допускам тези грешки. Дали в изнасянето, дали неправилна преценка. Тогава Станимир Стоилов изискаше от нас да бъдем модерен отбор, да изнасяме топката и нормално е да се допускат грешки. А, със сигурност съм допускал много такива, но имам да, имам фатални грешки, които съм допускал и а, сме губили титли, получавал съм червени картони, а, не съм бил толкова а, в помощ на отбора, но мисля, че в, в цялостната ми кариера положителните неща в а, нашите привърженици са останали повече от моето представение и моята игра. Но фаталните грешки си стоят. Аз не се явам за безгрешен, достатъчно самокритичен съм и знам, че съм допускал такива, които а, сме губили титли и купи. Губили сте титли и купината ти имаш пет титли и 6 купи на България. Едва ли някои от сегашните футболисти на Лески може да мечтая за подобно постижение? Имаш ли си някоя по-любима от тях, или всяко едно отличие винаги е било плот на твоята индивидуална работа и тази на отбора като цяло? Имам си една, не мога да го скрия, и тя беше последствие на предходния въпрос. Това беше, обаче, нито е титла, нито е купа, а е супер купа. 2005 година, края на сезон 2004-2005, всъщност, направих една дуспа срещу Ицоянев и загубихме с 2 на 1 на дербито и тогава реално ЦСК станаха шампиони. След 20 дена ние пък ги бихме за купата, изпечелихме купата, нали, своеобразен реванш, yeah. но нали, дойде въпросния матч в август месец за суперкупата между носителя на титлата и на купата, тогава имаше суперкупа. И тогава вкарах а, гол за един на един. Също аз открих резултата. Много хубав гол с глава, така запазената mm -hmm. марка на първа града, се центриране на Усил Вагнер от Корнер. След това отново мисля, че Ицуянев изравни. Така, при доспите беше голяма жега, между другото, страшна жега. Тази нямаше и толкова много публика на, на стадиона, но вече тогава бях и капитан. Точно тогава Митко Иванков а, беше продаден в Бурса Спор. И това беше първият мач преди откриващите от сезона като капитан. И така грешката, която направих само 2-3 месеца по-рано, исках да си я скупя и бях пределно мотивиран. Вкарах и първата дуспа, мисля, че като капитан трябваше да поема тази отговорност. Дадах пример на, на моите а, съотборници увереност най-вече. Така копнах топката в средата на вратата, мисля, че тогава беше хмарък вратар. Така че там е, може би една от купите, тази въпросната суперкупа, която мога да отлеча, защото тогава наистина дадах своя принос за отбора, за да е спечелиме, а не толкова, че аз съм е спечелил. Футбол е колективен спорт и без моите съотборници и другите, които вкараха до спи, нямаше да може да спечелим. така че тази ми е останала така може би една от любимите, но титлите и купите са важни за музея на Левски, а не за всеки определен играч. Точно в най-силният ти период, когато Лески прави фурор в Европа, получава ли си оферти от чужбина, които сега през призмата на времето те яд, че не си приел и да играеш на едно още по-високо ниво? Ами, през годините съм получавал, някои не научавах, ръководството не ми ги съобщаваше, някои ги научавах последствия, някои ги отказах. Не е тайна, че аз никога не съм имал футболен менеджер. Никой не съм имал агент през годините. А защо не искаш да имаш менеджер? Аз винаги си препописвах договорите с Левски и се водих от максимата идеята, че ако съм достатъчно добър, Левски ще ме продаде и без менеджер. Нали, общо взето, така присъствах и в а, доста дълъг период а, и в националния бор. Все пак и там имам 28-9 мача за националния бор. И съм си казал, нали, че в крайна сметка менеджер не ми е нужен. Аз бях амбициран само единствено да играя в Левски, да оставя следа, да ме запомнят хората, нали, дете от малък град, което е дошло тук да се бори с трудности да, да успее. Това ми беше така фикс идеята. А, през годините, след това и е менеджери и така натък, са ми казвали за оферти, които не са стигали до мен. А, имало от Андерлехт, имало от Бурса Спор. Тази, която знаех и тогава не ме пуснаха, беше от Верлия Бремен. Мисля, че беше Абрамчик или Мусин треньор. Вече губе периода. Тогава аз исках да отида, но това бях на 24 години, ако не се лъжа. Но тогава Лески искаха много висока сума за мен и нещата не се получиха. Другата оферта, която отказах, беше за Джеф Юнайтед вече ли спомням годината, отказах да отида тогава в Япония. Не ми се виждаше така окей okay, да отида на другия край на, на света. Иска да се доказвам и да печеля титли и купи с Левски. И а, тогава всъщност аз като отказах отиде Леон Стоянов от този период. Другото, което отказах е на ЦСК, пак казвам Бой Божинов, уважаван от мен футболен диател и човек. Ворихме разговори, така заплащането, което им предлагах в сравнение с това, което получавах в Лески, беше 5 или 6 пъти по-голямо. Аз му отказах и просто казах, че няма как нали, това, което съм съборил с зъби и ногти и вече го виждам, че съм а, го хванал да. с две ръце и да, да го отвърля с лека ръка. И така че на ЦСК също отказах. И най-прословутата оферта, която трябва само да я припомня, тя е ясна на всички. Това беше от луч енергия. Това беше преди мачовете с Art Media, бяхме на, на подготовка в Кипър, след това в Израел и тогава Луч Енергия. Много се говореше по това да. време за тази оферта. руският отбор. А, всъщност тогава дори и Тодор Батков а, така по-скоро ме наклоняха да приема, защото ако не се лъже и сумата за, за клуба беше доста солидна и те нали, все пак искаха да спечелят пари от мене. И аз ги разбирам. Но тогава беше на места на господин Чорни. няма да забравя на кръгла маса в Елат. Бяхме втората част на подготовката. Това е на Червено море в най-южната точка на Израел. И тогава бяха дошли президента и спортния директор на Луч Енергия. Също беше там и Тодор Батков, Наско Сираков и Станимир Стоилов. И аз, една кръгла голяма маса. И аз съм като сирач там седнал, нали, викам какво ли е тук език, какво ще си говориме, викам сигурно ще ме кара да ходя, вече, нали, какви ли мисли ми минаха през главата. А Луч Енергия, Владивосток, знаме къде не е. Да, Владивосток, и аз го гледах на картата, нали, това е на Японско море и викам това футбол ще играем, там какво ще правим, майски моси, сигурно бели мечки, нали, както и да е. Не си го виждах най-малкото като квалитетен отбор, за да приема тази стъпка и още повече преди мачовете с Арт Медия и нали, това, което не очакваше, чакахме цяла подготовка да дойдат тези мачове в евротурнирите, които после минахме през Одинези и Душалки. А, и тогава а, господин Чорни каза, ето тук сме си на масата, знаем за офертата, знаем и за условията, които предлагат на, на Елинто Позаков. Топозаков. Той е тук Каквото каже той, това ще бъде. Той се е правото да прецени дали да приеме или да отхвърли офертата. И каза: Елин, скажи. <съща> И. <съща> нали? Сърцето, емоциите, всичко, нали? Аз бях убеден, че няма да приема, въпреки че в моята стая се събирахме с Йолов, Сен Букарев, Мечо Телкийски, Гошо Петков и така нататък. Едва ли не 7-8 дена умолвахме тази оферта, колко пари са, 3 години договор и така нататък. Та имаше големи а, така събирания по въпросната тема и прословите трансфер. И в крайна сметка отговорих на господин Чорни. Не, не искам да ходя, искам да остана в Лески, това е моето желание. И той тропна по масата, каза всички чухте, точка, всичко е приключено, нека да се готвят и да се концентрират за мачовете с Арт Медиа, нали, повече да няма последващи оферти и така, така и така приключи случая. Все пак играеш в чужбина, да припомним, имаш два периода в Израел, Пуел Теловив и Пуел Рамадган. Как се чувстваше в Израел? И малко уят че трябваше да завършиш кариерата си в Апоел Раматган, а нямаше едно такова хубаво изпращане на Герена, Свообразен бенефис. Ми, а... Да, Берел е ми в Израел, особено първия беше много добър смена, твърдя. М -м, пак отидаме в труден период с а, Димитър Телкийски, двамата, в Апоел Телавив. Имам прави, че Апоел е а, еквивалентна на ССК за Израел. така, петовъчката е на градите, всичко <сълълт> е в червено, а, екипировката, феновете и така, така. А, беше ми странно и дори с... А, не че и първата тренировка се базикахме и се снимахме взаимно с телефоните изцяло в пременени в червен цвят, дали не отива или не. Но отбора се бореше да не изпадне. М страхотен е Ели Гудман, той после беше на националния набор на Израел. И така а спасихме отбора в а, пролетния полусезон. Мисля, че даже да на 5-6 място, близко и до до подножието на върха. Играхме финал за купата с Бейтар, който го загубихме за с Дуспи, но въпреки това се класирахме и играхме дори евротурнири с, с, с Апоял Телавив. Така че фенска маса, уважение, а, клуб, организация Апоел Телавив, наистина може да звучи за някой така странно и смешно нали, отбор от Израел, но наистина отбор с традиции и голяма фенска маса и сериозен и солиден клуб. Така че този период наистина беше добър за мен и аз съм щастлив, че играх там и най-вече заради това, че не загубих това, което имах тук в Лески с фенската маса, с уважението, с емоцията и тръпката по мачовете, защото дербитата между Апоела Телавив и Макаби Телавив наистина могат да ги пролича на, леските Лески ЦСК в България. А за Апоел Раматган? Апоел Раматган, просто шефовете и така спортния директор, който беше в а по преди две години, те направиха постъпките и де факто те не пожелаха отново. Държа пак да подчертая, че двата трансфера не станало това, че те са наискали от аз отново, нямам а, футболен менеджер или агент. Така че с добрите впечатления и игри, които сме оставили, те ни потърсиха, защото бяха просто вече ръководители в а, Поел Рамадган, но а, там нещата чисто като класа на играчите и като отбор а, не се получаваха. Те си мислиха, нали, така че ще станат по-лесно нещата, но. Определено там бяхме по-посредствен отбор. Така отивахме на изпадане. И общо взето имахме двогодишни договори, но на края на първата година прекратихме договорите с Димитър Телкийски и се завърнахме в България. Тогава имах надежди, имах и предложения, няма да забравя. Аз бях на 34 години, здрав, без контузии, с добра визитка и така нататък. Георги Тодоров беше сеньор на Етър Велико Търно и много искаше да отида там да му помогна. Сега не спомням дали бяха в белия в А-група, но му казах виж, Бати Гошо, Георги Тодоров е играл с баща ми в Шумен на времето, са близ съборници. И му кам, виж какво Бати Гошо, не мога бе 12 години съм играл в Лески и тази публика. Как да отида да играя в Етер нали, с цялото ми уважение към, към този клуб, който е ставал и не толкова далеч, и шампион на България и родил футболисти, които станали световни звезди, но просто не го усетих за моето и така отказах му това предложение. Имах предложение и нещата нещо не станаха за Ираклис Солун. Тогава имах нещо така на че може да случи този трансфер. И след като минаха 6 месеца и с стренирах индивидуално, в крайна сметка реших, че нали, дошъл е край и няма смисъл, въпреки че. Трудно ли го взе е това решение, защото сега на 34 някои футболисти все още са в върхова форма? Ами, вижте, какво веднага решението ми беше дву... двозначно. двузначно. Отказах се от футбола, но веднага си завърших тренерския лиценз в, в школата и след още 6 месеца започнах работа като тренер в Академията на Лески. Така че нали, целта ми беше това да си използвам м този период, който вече съм неактивен футболист, да си завърша тренерската школа, да си взема а, първия Б лиценз и да почна да катеря стълбицата в тренерството, както съм я е катерял и като футболист. Подминахме малко темата национален отбор, ще ми се да те върна на нея. Ти сам сподели, имаш около 30 мача за България. Яд ли те, че през 2004 не попадна в състава за европейското, тъй като през този сезон, проверих чисто статистически, си изиграл най-много двобой за Лески, което значи, че си бил в най-добра спортна форма и футболна така. Ами вижте, пак преценка на тогашния селекционер беше Пламен Марков. Аз не крия огромното да си уважение и към Стойчо Младенов, и към Христо Стоичков. При Христо Стоичков, когато той беше селекционер на националния набор, аз имам най-много изиграни минути и мачове като а, присъствие в а, националната гарнитура. А, без да си правя наистина самооценки, но ти сам каза, че наистина там 2-3 години, 2002, 2003, 2004, може би така бяха пика в моята кариера. Наистина играех абсолютно всички мачове без смяна. Доста и голове вкарах в, в тези периоди. И Имах самочувствието и си мислех, че ще попадна в разширения став за Европейското Португалия, но в крайна сметка Плане Марков така е решил и аз не попаднах. Негова преценка, аз съжалявам, че не отидах, но дори да бях отишъл, може би така, други бяха титулярите, дали щях да запиша за изобщо и минути, както се казва, нали, само да бъда присъствие в националния отбор, ако, ако, не запиша нито една минута и това пък нямаше да ме удовлетвори. Да така че съжалявам, но не чак толкова, като погледна от другата перспектива, че аз не бях основен играч на националния отбор и може би нямаше да запиша минути, ако бях отишъл на, на финалите в Португалия. Треньорските ти стъпки, началните вече ти ги сподели. Като активен футболист ли още искаше да се занимаваш след това с треньорството и от кой така си крал най-много в кавички идеи, за това какъв треньор да бъдеш ти. Да, със сигурност иска да остана в футбола, със сигурност така ги усещах нещата и исках да се развивам в тази насока. Много треньори са. Първият така и най-голям отпечатък е от Петрович. Той беше нали, първия, който така ме наложи в титулярния став на Левски. От него така доста неща съм попил. След това беше Слово Мусин, който беше на, наистина на много високо тактическо ниво, подготвящ ни по доста западноевропейски начин за онези години. Нали, говоря за анализи на противника, силни и слаби страни, за учени положения. Нали. Той вече обърна тук вече да бъдем и футболно интелигентни и да влагаме мисъл, а не само сила в а, нашите мачове и нашия стил на, на игра. Със сигурност после и при Станимир Стоилов. Със сигурност вече когато тръгнах и по, по тези стъпки, аз бях и помощник на Любко Петрович. Преди това бях и помощник на Славиша Юканович, който с мен е твърдя също е много подготвен и знаеш, треньор. Визитката му и отборите, които е ръководил, сами говорят за, за неговите така, възможности. Така че... Не мога да кажа от кой най-много съм се повлиял или съм откраднал, но а, всеки един а, съм опитвал дори сентенции, дори и някакви принципи в футбола да си налагам като, като моя философия и да си изградя с, а, и с мои а, така, мисли и виждания върху играта а, една сплав, която да ми а, помага за треньорската ми кариера. Доказва, че си новатор още през 2017, ако не се лъжа ти направи така, че лески да играе в система 3-5-2 което сега се води като най-актуалната и модерна схема. Тогава обаче малко футболистите не успяха да имплементират това, което ти правиш, но и въпросът ми е следния. Яд е, че по-скоро беше винаги треньор на Левски в периоди, в които отборът не е добре и трябваше да вадиш кестените от огъня, както се казва. И тайничко мечтаеш ли си, разбира се, съвсем така добронамерно някой ден да бъдеш треньор на Левски, но да бъдеш треньор както си трябва. С финансиране, с спокойствие в съблеканията и абсолютно поле изява на твоите треньорски качества? Ми, вижте, първо аз съм го казал така като мислене. Първо Левски ме е създал като име. Доизградил ме характера най-вече привържениците и публиката на Левски. Калил съм се в трудностите с фаталните грешки, които съм допускал през годините. Чувствам се като успешен играч на Левски заради титлите и купите, които са изпечели през тези години няма как при положение, че Лески като клуб ме е изградил като име, създал ми е съзнателния живот, както се казва, и благодарение на Лески аз съм това, което съм. Няма как някога да откажа нещо на Лески, за каквото и е да било, и без значение дали е на пожар, дали ще върнем кестените, дали за каквото и е да става на въпрос. Аз съм страшно благодарен, защото благодарение на Левски, пак казвам, съм това, което съм. 2017 година, само отворена скоба, тогава наистина това новаторство беше по-скоро нужда, защото качествата и профилите на футболистите, които имаше тогава в отбора, не позволяваха да играем в друга схема. Нали, тогава бях нападнат от чужди, от свои, по някаква причина, нали, че едва ли не връщам този архаичен стил и тази схема на игра, че това било от живелец и така нататък. Но пак казвам, това не ми е било самоцел да, да се правя на новатор. А, качествата и профила на футболистите отговаряше да се играе на тази схема. Сега друг е въпрос, че нямаше търпението от поредица от мачове да видим дали ще проработи и така нататък. Нали, много бързо нещата не станаха и не се получиха. Записахме един-два негативни резултата. А, аз вече и после не бях треньор и така нататък. Но а, сега за треньорството. Аз затова отидах и 2017 след този период в Арда. Не исках да видя нещо от нулата, нещо да създам ново, да опитам да видя дали ставам. В крайна сметка, всеки човек има съмнение в себе си. Ставам ли за тази работа, не ставам ли? Трябва да опиташ, трябва да, да видиш дали можеш. Така, фарда беше трудно, но от нищото от нулата. Нещата се получаваха, чисто спорт технически ли това, което исках да виждам от играчите по време на, на мачовете, това, което тренираме в тренировките. Сега, дали някой път отново ще бъда а, тренер на Лески или на някой друг отбор, м научил съм се съ вече от а, рутината и опита на годините ми, че никога не казвай никога. Дали, не знаеш какво ще поднесе живота, не знаеш какви възможности ще се отворят, къде ще се от... затвори врата, друга ли ще се отвори. А, мисля, че имам достатъчно рутина и опит и вече натрупани знания през годините, за да мога да ги прилагам дали на една или на друга позиция. Така че, не казвам не никога, защото съм видял, че живота под нас е изненади. Ти сам за свидетелство с думите си и огромната любов към Левски. И феновето го оценяват. А смяташ ли, че различните ръководители през годините оценяват това, което си направил за Левски и саможертвите за този клуб? Вижте, аз не търся <към> оценяване, не търся благодарство за това, което съм направил. Просто така съм го усещал и това е моят начин, аз съм го правил по моят начин, а не аз си харесам на, на публиката, на ръководство или на треньори. А, специално в ръководството сега и с а, господин Наско Сераков, и с господин Даниел Боримиров, а, с Боримиров сме и с отборници. Мисля, че те ме познават достатъчно добре каква личност и какъв характер съм и къде мога да помагам и от каква полза съм. А, най-важното за мен е да бъдеш солидарен, да бъдеш отдаден, да бъдеш искрен и да работиш честно. Там нататъка оценките или така, начина на работа има кой да ми ги дава. Аз няма да си ги давам сам. Искам винаги като някакъв идеал Левски винаги да бъде на най-високото стъпало да бъде пълен стадиона, да играе привлекателен и атрактивен стил и начин на игра. Сега в Академията искам всички отбори да, да си заслужат евентуално победите с, с начина на игра, с влагането, с това да се асоциират с фланелката, с клуба и с идеята. Нали сега наскоро и, и все пак филма за гунди мисля, че е достатъчно инспиращо за всеки един млад и подрастващ играч в, в нашата Академия да да търси и да гони тези върхове, които предходните поколения са показали, че могат да останат в сърцата на всички привърженици на Левски. На къде се е запътил Левски с мажоритарен собственик Наско Сираков? Ами, вижте, преживяхме много тъмни, и трудни години. Сега вече малко по малко клуба си стъпва на крака, говоря чисто финансово, което дава така сигурност и вече възможност за надграждане. И като спортно-технически, и като инфраструктурно и така нататък. Мисля, че когато има сплав между отбор, ръководство и публика, тогава винаги са получавали нещата на лески и са били най-големите успехи. А мисля, че сега сме на, на прага това случи отново и а мисля, че не очаква светло бъдеще, защото клишето, че лески институции и религия наистина е вярно и виждаме колко хора така, живеят с а, проблемите и се радват на, на, на успехите да е Боже да, да ги имаме, защото това е свързано с а, финансиране, което в днешно време е адски важно и футбол се прави с пари, защото качеството в днешно време струва пари. Към края на тази седмица в събота предстои вечето дерби с CSK, Твоите любими мачове, ако мога така да кажа, винаги отключваха в тебе поне още 20% от тези 100, които даваш на терена. Очакване ти, ти за сблъска с червените и да ни разкажеш какво лично за теб са наистина дербитата с ЦСКА. Ами първо, сигурно имам около 40 такива в различни турнири, не само за първенство. Имаше и купа на професионална лига преди много-много години и за купата и така на така, но така рутината и опита в тези дербита е важна този матч е различен от всичко останало. Този матч се играе на натичване, надборване, първа в топка, втора топка. Тук с цело е начинът на игра, изграждане на атаки, заучени положения, почти нищо не играе. Тук фащаш противника от първата минута и се опитваш да го надмогнеш, опитваш се да го свалиш на земята. В същата ситуация са и от срещата страна от ССК. Този матч е изключение на всичко останало. Прекалено сме критични в последните години. Нищо не показаха лески ЦСКА, нищо не показаха, но този матч е важен за феновете на двата отбора как ще завърши. И в крайна сметка резултата остава. И след 2-3 дена, пет, никой няма да помни а, кой от двата отбора какво е играл и дали е изпуснал 5 положения, а пък други е вкарал случайно или на късмет гол. Нали, този матч е с дух, с сърце, нали, малко клиширано, но, но това е повече битка, повече емоция да, да можеш да изложиш противника в суматохата на, на пълен стадион, а, разчиташ може би само на себе си в определени ситуации, защото Uh, всичко е вряшко, котел и ти трябва да взимаш uh, важни решения за части от секундата и може да се направи фатална грешка, може да допуснеш, ти вкарат гол, може ти да отбележиш гол, да използваш ни внимание на, на противника и така нататък. Така че много трудно. Клишето, че този матч е троен, е вярно. В смисъл такъв, без значение кой е в каква форма е от двата гранда, не може да се предвиди uh, кой ще спечели uh, някое предстоящо дерби е един детайл, една ситуация за червен картон, за дуспа или за гол за противника, променят коренно цялата концепция на, на, на отборите и трудно предвидимо. Но пак казвам, то матч е повече борба, повече амбиция, повече хъс, повече себераздаване и надлъгване на отборване. А конкретно за събота с оглед на стоящите ситуации в двата отбора? Ами, силно се надявам, така да се представи нашия отбор а, в най-добрата светлина, за да имаме по-голям шанс процент да, да вземе дербито, защото ще бъде важно за клуба, за самочувствието на, на играчите. А, естествено, че искам палци за, Залевски, Левски, естествено, че искам да победиме. От друга страна, противника е в а, такава ситуация, че не започнаха добре сезона и там а, катаклизми и колебания. Това пак има матча, който, нали, както се каза, може да се върнат на така място, което да, да претендират, че могат да се надиграват всеки един отбор България и могат да победят всеки. М надявам се на минимална победа, но да е за Левски. Любимото ти дерби, каза, че имаш близо 40 такива, една победа, която си постигнал. И имаше ли опонент, ти каза вече, че наистина само единствено на терена е било футболна война, опонент червено, който когато го видиш на терена, знаеш, че с него ще има здрава битка и ще се доказвате един на друг? Ами, имало е през годините доста опоненти, които са ми били трудно за опазване. Сега Штопербатов играх само един единствен матч, той след това направи трансфер чужбина. Митко Иванов също беше неприятен за, за опазване. Владо Манчев също мога да спомена. Дори и Асен Бокарев в годините, когато беше футболист на ЦСКА, той играеше като офанзивен футболист и той ми е бил така труден за опазване. Всеки един е бил специфичен а, с неговите си качества и опитвал съм се да се адаптирам и дори по време на матча да предогаждам ходове, защото с моята физика на центранащник, нали, нямам преимущество в въздуха или в физическите сблъсъци, но опитвах се да предогаждам и да се нагласим по сила на съответния офазивен футболист, за да мога да, да изпреварвам ходовите му и да, да ги предогаждам, защото това ми беше може би така повратливостта, и, и предогаждането на, на ситуациите, за да мога да бъда полезен центранащник. Разговорът ни наближава към своя край и е време за малко по-обобщаващите въпроси. Какво място в сърцето ти имат феновете на лески, които наистина те даряват с огромна любов вече толкова много години? Еми, смеят твърде, че тя е взаимосвързана с нас. Пак ще повторя, че те доизградиха характера ми. Това, което съм виждал от а, трибуните като подкрепа, а, като щастие, като емоции, които. Не мога да ги видя никъде другаде. Нали? Това не може да се пресъздаде и да го обясня с думи, може би. Затова тези обиколки, които съм правил и съм виждал лицата на а, деца, на тинейджери, на зрели мъже, на, на, на дядовци дори, нали? на, на жени също така. А, това е искрената радост, а, чистото щастие, може би. И затова винаги ще ги уважавам. Те винаги са ме подкрепили и са оценявали а, моят труд и, и хъсно. Това е взаимосвързано. През призмата на времето, когато вече можеш да оценяваш трезво развоя на събитията, горд ли си от постигнато, постигнатото в футболната ти кариера? и Имаше ли нещо, което така и не постигна и все още съжаляваш за него? Ами, до някъде да, но по-скоро не. М -м, първо, че... Винаги съм се опитвал да бъда перфекционист и максималист. Винаги съм си мислял, че можехме да спечелим още повече. Не само аз, отбора, клуба като цяло. Без да гоня някакви рекорди, пак казвам, идеята ми е от ден в Лески, когато и е да се наложи и да оставя някаква трайна следа и диря. И да не съм поредния играч, който танцува 6 месеца или една година в Лески и да отида в а, други по разредни отбори и, и така е да приключи кариерата ми и да се насочвам да едва ли не и е в друга професия, защото в футбола няма да мога да, да си купя хляб, както си казва. Така че трудно е, но по-скоро имам по-голяма част от мен неотволетвореност, отколкото гордост от това, което е било като футболна кариера доказва отново, че си доста критичен към себе си. А къде се виждаш след 10 години? В футбол отново? Ами надявам се. Мисля, футбол е моята страст. 24 часа в делнощието, 7 часа в седмицата, особено сега е на позицията като директор на академията. От понеделник до петък съм пътно нагирена, абсолютно всички тренировки, абсолютно всички набори. Събота е неделя на всички мачове, които е възможно физически да посетя и да пътувам и да, да, да наблюдавам. А, така че, наистина, когато съзнателният животи е минал изцяло в футбола, а, трудно си представяш. Тук мога да цитирам малко по памет една реплика от един любим мой филм Изкуплението Челшенк, когато освободиха един затворник след 50 години а, в затвора и той изкара, може би, 4 или пет дни навън в нормалния живот, и след това се обеси, и след това коментираха, че той се е бил институциализирал. В смисъл такъв, че за него живота в затвора е живота му. Нали? Той не знае нищо друго, освен това капсуловано общество. И наистина не мога да се представя живота извън футбола, защото това ми е страст. Мисля, че така съм вече достатъчно подготвен, достатъчно знаеш, че можеш да бъда в а, така полезно действие на, на българския футбол като цяло. Елина, благодаря ти. За мен беше изключителна привилегия да направим този хубав разговор. Смятам, че зрителите на нашия подкаст ще бъдат очаровани от чутото и видяното и ти пожелавам успехи във футбола за напред. Благодаря аз. Скъпи приятели, по този начин слагаме край на поредния епизод на нашия подкаст Без резерви. Очаквайте ни следващата седмица, когато отново ще ви зарадваме с интересна среща с популярна личност от българския футбол и спорт като цяло.